днешния епизод ще видите. И наистина ли го нарекохте Костенурка? Ми кръфи! Кръфи, лъжа ли? Костенурка ли ви прилича? Какво да ми прилича? Кога съм рекла Костенурка? Жаби сме били. Ей, виж, не всяка дума на псува. Не сте жабите. Ние сме били жаби, а? Да. Кой викаш? Мамка? Да. Мамка ми! Здравейте! Добре дошли в залата на съдебен спор. Еми, то не може всички да са котета като нашият пристав. Мяу. Марина Цветанова. Сега аз съм обикновено змия. За Петя и за Обена няма да говоря. Опс, фокусирах ги веднага. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, даже дойдох по-близо, за да не ме разсейват те. А това е пристав Марина Цветанова. Изключително ми е приятно. Искам да ви кажа, че... Така, котето, ама не ви очива, вие сте жена в униформа, грижите се за реда. Искам да ви кажа, че за мен лично Костенурка не е обидно, даже едно време като дете отглеждах. Така че обичам ги тези животни. Костенурката? Ще видим сега. Е, какво обичаш на една костенурка, не мога да я разбера. Милички са. И не изискват много грижи. Какво ето повече само ми трябва? Ето само прай така с главата. И живее само много. Само това прай. Много. Мене заболява рата от три пъти. Дед го направих. Но живее много. Е, може той, да се радваме дълго. Затова не искаше да си купи костенурка, че кой ще да му я гледа. Да, ви ето. Да. Моля? Щастие и късмет. Сега. Така, днес ще разгледаме иск на мъж, който бил наречен от съседката си, както вече чухте, Костенурка. А заедно с мъжа си в нейните очи били жаби. Нека посрещнем ищеца. Илия Вълков. Здравейте. Добре, че шоу. Заповядайте. Бързо се придвижвате за Костенурка, да ви кажа. Еми, сигурно не знам на такъв, що ме наричат. Ищец Илия Вълков от село Александрово. Завела иск срещу съседка. Да, не, не сте Костенурка, нали? На мен най-щай ми прилича малко. Моля? Най-щай ми прилича малко. Не сте Костенурка. Не съм. И отказвате да бъдете Костенурка, нали? Това е обидно. Как ще е Костенурка? Вие с какво свързвате Костенурката? Аз се чувствам... Не се чувствате Костенурка. Не съм Костенурка, не съм жаба. За кой ще ме обижда, ще ме нарича Костенурка или жаба? Вие не знаете на мен какво са ме правили. То не бях Нана Банана, Нана Пекливана, Нана... Да не ви обяснявам просто за какво говорим. Може да... Всякакви думи, ба, за кой ще ме нарича да ме обиждате. Но наистина с животни да ви обиждате вече е много по... Да. Аз няколко да съм я наклеветил, че ми се изказа, че съм бил даже в преданието, може да го чува. Бие сме се крили като мишки в дупки. Как се крием като мишки в дупки? Да, като дупки. Мишки в дупки сме се крили. Като гледам, тя мишката излязла от дупката, ако сте мишка, ама не сте. Да. Не мяза да смятам на мишка. Или на костенурка и на жаба. А добре, искам да опитам, ако беше ви рекла котенце, лебед, щяхте ли да се обидете? Обидите. Тя няма право да ме нарича никакъв. Ако... Да, но по принцип ви питам. Пак се обида, за кой ще ме нарече тя? А добре, тя, ако трябва да бъде оприличена на животно, вие бихте ли я сравнил с животно? Моля? Бихте ли я сравнил нея с животно? Що да я сравня с животно? Аз даже... Моля? За какво ще я сравня с животно? Добре. Както тя е гражданин на България, така съм и аз гражданин на България. Точно така. Ответната страна обаче в спора не се явява. Представлява се от служебно назначения адвокат Милена Миткова. Извинявайте, адвокат Миткова. Здравейте. Здравейте, добре дошла. С тези животни се разсеях. Ответник Лала Несторова. Не се явява. Представлява се от служебен защитник, който спорва иска. Признавам се, че тъй като не ми се случва често, нали, да гледаме дело за човек, който за го обиждат на Костенурка, да. И да ви кажа направо, да, нещо зациклих. Аз също харесвам костенурките. Между... И вие ги харесвате? Да. Значи само аз не ги харесвам тия костенурки. Просто не може да се обясня. Обаче... Накрая ще ме изгонят, да, защото не харесвам костенурки. Може да се скажа аз. Да. Тя няма право като... гражданка да ме нарича, независимо, че сме съседи, че съм костенурка или жаба, или пък какъв съм. Обижда. Да. Аз. Иди ми, тя ме наклеветява така. Пристав Цветанова, вие искате ли да си изкажете? Относно костенурките ли? Не, шегувам се. Съгласна съм, че нещо ви е обидило, засегнало и се надявам сега всички ние да разберем точно какво стои за тази всъщност обида, нали така? Защото стои нещо.
Това е върха на айсберга, думата Костенурка. Да. Точно така. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, ищецът Илия Вълков, или за неговата съседка Лала. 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 Несторова, която е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видим и ответната страна в спора. Който дойде у нас, слага стълбата на довара. Кой е дошъл? Кой е клюкари? Да, слага стълбата на... Кой е клюкари? Майката или сина? Тя бе, кой е дошъл дома? Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Илия Вълков е завел иск срещу съседка, която го нарекла Костенурка. Ответницата Лала Несторова се представлява от служебно назначеният адвокат Милена Миткова, която оспорва иска. Лала заяви, че Илия е крадец, който живеел в къща без вода и карал кола без книжка. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов и оператора Веселин Сивков. Госпожо Несторова! Госпожа Несторова, здравейте! Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Така. С нас се свърза вашия съсед Илия Вълков, така, който каза, че преди по-малко от месец сте го нарекли Костенурка и той се обиди от тази реплика. Ау! Да каже ли той как обижда цяла мала? Момче, ела с камерата. Ела да видиш какво живеем. Ти няма да влезеш. Първо кажете, моля ви, наистина ли го нарекохте Костенурка? Ми кръфи! Кръфи, лъжа ли? На Костенурка ли ви прилича? И на кога да ми прилича? Кога съм рекла Костенурка? Жаби сме били. Ей, виж, на всяка дума на псува. Не сте жабите. Не сме били жаби, а? Да. Кво викаш? Мамка? Да. Мамка ви жа***, да? Къса извиеш, мамка ви жа***, бе. Кво стана? Сега в крайна сметка жаба ли сте, Костенурка ли сте? Чакай сега, още не съм псувала пред него. Глупости, той напсува наред. Ела да видите в каква смещина живеем. Ще видим. Мудини сме да дишаме страхотна мръсотия. Възможно ли е в гнева си да сте го нарекли по този начин? Няма спомен такова нещо. Не е вярно. Не е вярно, тя той лъжи. Защо подразнихте госпожа Несторова? Лъжи. Какво ядосахте? Лъжи. И тя тук така безпричинно не ви нарекла Костенурка. Години, аз съм колкото майка му голям. Разбирате ли ме? И аз имам две деца. Аз също имам две деца. Никога... Като един е съдя. Като... Да, и другият е икономист. Един е турист, другият е икономист. Явно, добре сте ги възпитали. Комплименти за вас. Но, господин Вълков, от кое повече се обидихте? От Костенурка или от жаба? Как тя може се обида? Двойче се обида. Кога съм се карала с теб, бе? Кога, бе? Кой път, бе? Кой път, бе? Къде е мръсто? Как се стигна до тези разменени реплики? Значи, каква беше ситуацията? Какво се случи? Тя прави жаба си стомени. Жаби прави. Да. Господин Вълков казва, че и двамата сте изградили незаконни постройки. Вие сте имали свинарници. Той отглеждал овце и кози. Вие сте пуснали жалба, когато са дошли техниците на проверка. Вие сте го обидили. Не е вярно. Въобще не съм говорила с него. Въобще. Въобще негоден, кога дойдоха ти... Измисля ли си той? Да, не съм... Тогава видяхте ли се поне с него? Никога, не. Кога говорих с теб? Де биш ти? Вие се скрихте, като мишки в дубки, бе. Вие се скрихте, бе. Вие продължавате така флора фауна тук да вкарвате в употреба. Моля ви се, те се скриха, бе. Те се крият. Но гледате ли на тях, на него и на майка му, като на жаби? Въобще не ме интересуват, гледам на тях като най-обикновени, да не ги да не казвам какви. Гледат над 100. Какво си мислите за тях? Средото, средата на селото, над 200 добитка, над 100, което нямат право средата на добитка. Имаше 4 каруци на пътя. Сега и дна. Какви незгоди търпите от господин Вълков и неговата майка? Искате ли да видите? Заповядайте, да снимате. Елате, елате. Елате, елате. Елате, елате. Или излизай, или така излизай! Дън! Дън ти казвам! Аз съм потърпеш!
казвам! Вън! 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 Господин Вълков, не е ли добре дошъл във вашия дом? Вън! На вратата се чука! На вратата се чука! Господин Вълков, не е ли добре дошъл във вашия дом? Най-големият крадец. Какво откраднал? От вас е лично нещо откраднал ли е? Крадец ли сте, господин Вълков? Сега ще му нарече сега. Сега ще му нарече. Ела, мамо, ела, ела. Сега ще му нарече сега. Ела, мамо, ела. Осъждан ли сте някога за нещо? За такова. Е, кой беше? За едни корени. Бяхме вади орехови корени. Орехови корени. Какво се случи с тези орехови корени? Бяхме вадили, един беше крал от тети и сето такова, обаче бяхме заедно ги вадили. И затова... Той крадеше, вие какво правехте? Пазахте го? Не. Той бяхме... С моята корца ги прикарахме. Затова... Откраднахте от някого орехови дървета ли? Откраднахте и такова те. Бяхме извадили и отразени орехови корни и един етаназ ги изкупуваше. Каква цел? Да ги продадете? Да, да. Обаче той... Каква присъда получихте? Никаква присъда нямахме. Аз ви питам дали сте осъждан. Бяха, ми вземай само кърца и върнаха после машината. Това е. Други кражби имате ли? Не. Не. Добре. Не. Нека да видим сега от какво ще ни се оплаче госпожа Несторова. Големият крадец. Нямат вода, нямат ток. Всичко е отрязано. В мизерни условия живеят. Как ни открада автокрясък? В тези къщи отряза им тока, че кради то. Кола му взима, че кради желязо и ни кабел. Изпитвате нетърпимост към него, нали? Аз уж не разговарям с него. Отбягвам да разговарям с него. Не разговаряте с него, само го обиждате. Не, не, ма добър ден не му казвам, не вярвам. Но госпожа, много сте пиперлива, между другото. Само като го видяхте, все едно ток ви хвана. Къщи не го искам. Дето е влязал празен, не е влязал. Не, това много ми хареса. Заради него ли сте се барикадирали? Каква е целта на тези керемиди? Да не влиза от тук, да не краде или? Да видите, как се отглежда добитък. Тука... Но защо предпочитате да се случи по трудния начин? Ще влезем в двора на господин Вълков. Ще ви пусне. Би трябвало. Нека да попитаме господин Вълков дали е по силите му да отглежда толкова много животни. Не знам. Еми... Той ги гледа за субсидии. Но то си е моя работа, за кой гледам. Ама, за субсидии, аз си съм длъжна да ти е душкам да тука... На... Как ще ранне? Те видите, че това е ната. Кози, музей, той, уни. Средно, ще, кози, коза и музей, майка ти кози, кой не да? Нищо не ви разбрах. Коза, муза. Ко? Ко ми мяташ пръстът? Да, да. Ако ти услужат толкова, да, докато си жив, ще го натапалява. Но... Яква. Да, натапалява. А, така. Но ако да ти му услужиш, веднага се забравя. Това ли е майка му? Да. Цялата. Цялата. Те са известни двамата. С какво? С добрите действия тук в общината. Да. В кавички ли го казват? Естествено. Естествено. Госпожа, елате при нас. С кой сме известни, айди? Кво не си известни? С кой сме известни, да. Дай, казвай. Що нямаш толкова татък къщата? Що нямаш вода в двете къщи? Да. Що ти са свалени номерата на колата? Това желязо, какво прави там пред вас? Там има... човекът ви разреши на тротоара да сложите джибри. 10 години от тогава това там стана сметище. И като до другият съсед по-долу, под прозорицът, са наслагали техни атрибути по каруци, едно друго. Цяло лято два коня има вързани на пътят. Или два коня, или две крави. Преди бяха 4 коня. Каква е миризмата? Е, благодаря. Животинска. Парфюм. Каква е миризмата от животни? А какво се случва с починалите животни? Ами починалите животни... Починало му едно еренци, то в река милото 2-3 дена и го намирам на доварът. Абе, мириши тука, съседите, коста... Сложил и го на оградата. Да, на доварът. И до такава степен кознината се разложила. Каква и цел? Е, да ни правил най-над. Наистина ли? А, ти наистина. За кого ти прави най-над? За кого ти прави най-над? Какво, на другата... какво направихте с починалото животно? Ми нищо, аз... Господин Вълков,
Аз му съборих на овцети в краката и не ме интересува повече. Но наистина ли сложихте животинския труп на оградата? Къде е това? Къде? Къде е Трен? Е, кво? Къде е? Къде? Я кажи, недялко, що от дидо Павел Бани. Долу се съедат, умряла коза разпраля, кучето яде, доварата и толък. И човекът оди в Павел Баня, до вдовата ги видя. И кво? Кото и да приказваш, те кво си решат, трябва да и на тяхната. Вие сте майката на Илия Вълков. Да. Синът ви крадец ли е? Не. Нека да каже кой е откраднал от нея, да кажем до сега кой е откраднал и какво е вземал. Нека да дойде да каже какво е вземал. Ако не си, какво пречи животинките са вънка на двор? Те като са на пътя Сирина. Каза, че са много ароматни животинките. Ароматни са, да. Питай, къде ги кърмат? На асфалта църа си е зърно и се кърмат животните на асфалта. На улицата, дед ми. Това защо не се случва във вашия двор, не е ли най-логично? Къде е то, до тук е война? Къде е война? Дайте вкарам да е война ли? Къде бе? Дайте вкарам да е война. Къде бе? Ама ще ги вкарам сега, тези ще си дам, живе да. Да, да, да. Не, не може това си, брам. Ти кова са, да не говори много, ма. Ти каква си, ма? А? Къде е къде сме ние костюрки? Ти каква си? А, ние сме костюрки, дали? Гадо, да, гадва, тука за кочинки. Кой говори с вас? Кой говори? Някой идва ли при вас? Не, някой идва ли? Кой? Идва на вратата там, ти? Кой? Ти? Да. Вие чухте ли госпожа Несторова да ви нарича костенурки? Да. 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 Слушай. Измисля аз. Как се почувствахте от тези нейни думи? Лошо, как се почувствам? Аз... Не харесвате ли костенурките? Не ги ли обичате като животни? Господине, дойди, тя в 4 часа ме събуди сутринта. Увисна на прозорите, ме вика, става, вика, да га викам какво има. Бързо вика, ако може да дойде, кодата ми се закози. Какво направило? Кодата се закози от вечерта, още няма кой да... Започва да ражда, да. И аз отидох, те помогнах, освен че я окозих, вдигнах я на крака, флях и ракия. Дадаха ми ракия, заплях на кодичката ракия, понеже не може да става. Напоихте козата с ракия? Дадаха малко ракия, трябваше да се даде. Не знаех, че понеже това върши работа, че така се лекуват кози. Еренето направо е разпуто деренето на вътре. Изварих ми го. Баба Костенурка спаси ли козата? Да, за което съм се разплатила. Който дойде у нас, слага стълбата на довара. Кой дошъл? Кой клюкари? Да. Слага стълбата на... Кой клюкари? Майката или сина? Тя бе, кой дошъл дома? Кога съм... Така ли шпионирате? Дяли, ма, не си. И замина кучето лай. Дойде тук на днича, търси следи по колата. Той дойде и замина. Бяхме ходили някъде по работа и си замина. И два душка, какво търси? Какво душка като куче? Само такъв нездрав интерес има спрямо вас или и по отношение на други съседи? Те са си по душа такива. Трябва всичко да се знае къде какво става. Ти си същата, ходиш, казвате, събирате се двете и започвате та, она и говорите хората къде ходят. Дерта, точно да. Ти си ми дерта, да. Тебе да одумвам. Да. Мале. Сега отиваме във вашия двор да видим условията, при които се отглеждат животните ви. Ай, тази вълна тук е 10 години. Снимай. Някакво разложено животно ли е това? Това е остригана вълна от 10 години, не знам. Тук имаше джибри, имаше и органи, едно друго, повече от 10 години. Това тук стои. Чисти са, нали? Ай, тия баклуци са техни. Ай, това желязо, той изкупува желязо и той тяхно. Вижде го и фърлил на човекът пред вратата. Защо е със свалени регистрационни номера? Защото е бъркувано. Защото няма книжка, да. Му взима свалия номерата. Фана го има свалия номерата. Е, кажи си, какво тъй срам? Е, не, защо ще го каже той, като вие сте прекрасен говорител? Той го и страх да говори. Страх го и да си каже истина. Може да се срамува. От кое? От истината? Много и болно. Истината и болка ужасна. Така ли правихте? Карахте кола без книжка? Наистина ли? И защо? Не, няма книжка. Не била си работа. Една му зима кола. Вие сте много информирана. Момче, аз съм селото. Не ви подценявам. Не Несторова прес. Аз съм селото, аз съм в малата. Тук съм на колкото години и той. Чудя се, как още не са ви направили кореспондент за някоя телевизия? Госпожо Несторова, не е много сте добре информирана. Не е необходимо. Телевизорът е за ограмотяване. Коя е вашата къща, господин Вълков? Тази. Така. Къде се отглеждат животните? От двете страни.
Покажете ни. От кога не сте ерили? Аз го държи това на рост си отдолу. Тук си съм го... Да не имам студел на живот. Той е тънко отдолу. Ай, тук ли? Тук ли отдолу? Отдолу от цимент пак. При козите. Е, отзад са ви тухли. Това е тухли. Тази овца да не е тръгнала да умира. Не. Рема. Нещо куца задния крак и затова. Нещо куца. От една годинка са го взела на сираче и от една годинка се забъска с мен. Дядо му, като беше по-малък на 7, от 7 годинки, започна покрай дядо си. Нали да тича със съвсети, дядо му беше частен пастир. Той е загубил баща си, когато бил на една година и вие сте го отгледали. Да, и аз се го отгледах сам сама. Сам сама го отгледах. От тогава той се блъска сам в живота си. Никой няма кой да му помогне. Докато почини дядо му, той сам самичко се блъска в живота. Ето, очите му се насълзиха дори. Кое ви разстрои? Защото съмичах се блъскал в живота, не ви казах. Никой няма кой да... Госпожа Несторова ли е най-голямата му трудност в живота? Ами, почти че тя... Тя върти махалата, цялата махала тя върти. Тя разпирушила всичките комшии тук наоколо, им дава повод. А вие не им ли давате повод? Не. С поведението си, с хигиената или по-скоро липсата на такава? Ами, хигиената ни чистим, колкото са мои чистим, това са животни. Риним, изкарвам и... Не става. Но не визирам само животните. Вижте. Ето, тази нечистотия тук, която е отпред. Автомобилни гуми тук скъсани, нарязани. Наистина е голяма мизерия сега. Дайте да не се заблуждаваме. Както възприемите ви. Нека да си кажа как е река Костенурка. Как да не е река? И пцава. Ето точно е тук на улица. На нареч. Ето тук точно. Костенурка. Това е срамота. Някой друг път казвал ли ви? Костедурка. Не. Така обижал ли ви някой? Не. Не. Тук тя се изказа. И жаби сме били. Мамка ви. Мамка ви. Ето. Костедурка, обидно ли е за вас? Обидно, разбира се. Що? Костедурка, как да ни е обидно? Жаба. Как да ни е обидно? Значи си иначе жаба. Как? Жаба и костедурка. Ни жаби ли сме? Хора на България сме ни. Не знам. Не знам как да са такова. Така приключваме този спор. С важното уточнение, че не сте жаби, нито костенурки. Да, точно така. Илия, на колко години си? 73 набор съм, на 48. Ами че ние сме си... Да, една година си по-голям от мен. Няма нищо. Да, няма нищо по принцип. Малко съм, да. Но, чакай, че аз за друго... Така, много се замислих. Къде е това село Александрово? Ами, да ви кажа... Павел Баня, ако сте чували. Където има санаториум. Ти си на 47 години, имаш ли жена? Не, не съм мъжен. Не си оженен, женен. Да, по-добре, че не си омъжен, да ти кажа. И всъщност си отгледан от баба си и от дядо си. Ами баща ми не, е починал от скоротечен рак и майка ми останала. На една година съм останала. Си рак ми отгледала вдовица до сега май. Ще продължим със същинския съдебен процес. Само искам да те опитам за какво ти е най-тъжно. Защото ми завиждат. Защото... На кво ти завиждат точно? Ами и на животните, и на имота, и как да ви кажа. Ти всъщност фермер ли си? Какъв си водиш? Животина, земеделски производител съм. И тя е яд. Земеделски да. Или фермер? Земеделски производител. Получавам субсидия. Гледам животни. Да. Ти си млад фермер. Да, млад фермер. Ма ето, че трябва да участваш в това предаване. Млад фермер ще намерят жена. Какво че? Така, така, изключи го. Колко животни отглеждаш? Ами 105 животни отглеждам. 70, 80 овце и 30 кози. Две крави имам и два коня. Но живееш без вода? Имам вода, как да живея без вода? Тя няма какво да кажа, я даже представих тук и билешки, къде плащам водата, всичко. Добре, нека тогава да видим какви са билешките и заобщо какъв е проблема между него и между Лава, нали така? Аз това също се опитвам да разбера, тъй като от цялото видео от вас разбирам, че основният и най-голям проблем е думата костенурк.
Други проблеми имате ли по мъждо си? Сега е яка, че аз построих една паянта възсушена, чердак се казва. Даже чердак. Няма нито бетон, нито желязо. Навес обаче да го духнете жапани да има едно. Ама то това понякога може да е по-опасно, отколкото да има бетон. Като го духне нещо, че ще падне... И съм направил да потуна животите отдолу. И тя е яд, защото съм направил... Той е навес и прави жалби срещу мен. Аз искам да питам нещо за този навес. Този навес е на оградата с Лала. Не е на оградата, той е в нищо мое място. Явно, че имате някои неща за изясняване, но спора е и за това, така ли? За това са спора. И за костенурките, мишките и за обидите. Добре, нека да... започнем със същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Добър ден на най-любимата ми телевизионна звезда Нана Гладуиш. Здравейте, уважаема публика. Сядайте. Откривам съдебното заседание по гражданско дело. Заведено е междусъседско дело. Истец е Илия Вълков срещу Лала Несторова. Става дума за разменени обидни думи и за незаконно строителство в съседни имоти. Да. Правилно ли казвам, господин Вълков? Да. Явявате се лично, а ответницата Несторова се представлява от адвокат Милена Миткова. Съдът пита страните. Да гледаме ли делото? Да или не? Да се гледа. Да. Съдът определи дава ход на делото. Господин Вълков, кога сте построили навес във вашия двор? А кога съседката е построила също навес, кочина, който пък вие твърдите, че е незаконен? Ами, аз... Кога във времето? Аз този двор съм купил 2005 година. Съм го купил този двор. Това го видяха. Кога построихте? Кога за последно... И аз сушената я построих преди 7-8 месеца съм я построил. Така? Разбрах. Съм я построил, а пък те, без да ме питат, построиха кочини на самата ограда. Аз на оградата не съм турял. Виждам, че имате разменени жалби до кмета. И аз съм подал жалба. Видях. Срещу нея, обаче от общината няма никакъв отговор, защото синът е съдия и той работи на местна почва фактически. Не го опреквате, нали? Или така ми прозвуча на мене? Сега, няма никакъв отговор от жалбата. А пък индивидуално ме притискат, праща кмета на общината. Господин Вълков, така и така сме започнали. След малко ще говорим за обидната дума и за разменени реплики между вас. Съда докладва заповед на кмета на община Павел Баня от 5 януари 2022 година, с която сте задължен в качеството ви на собственик и на земеделски производител да премахнете навес за отглеждане на животни, изграден от към три съседни урегулирани улици, да почистите имота си от фекалиите за животни, да осигурите отвеждането им, да изведете животните от имота, предназначен за жилищно строителство, извън урбанизираната територия, а по средата буквално е записано, че животновъдният обект е опасен за здравето и живота на гражданите и вреден в санитарно-хигиенно отношение, тъй като се отглеждат повече от 100 преживни животни, овце и кози. Имате наистина удостоверение за регистрация на животновъден обект, два броя скици, нотариален акт. Не знам, тук две снимки сте ми снимал. Нотариален акт от 2005 година. Вашата молба до кмета и жалбата, платени бележки за вода ли са? За ток и за вода. За ток и за вода. Съдът ги приема без снимките. Адвокат Миткова, запозната ли сте с... Да, не възразявам да се приемат. Съдът ги счита за абсолютно относими към делото и ги прилага като доказателствен материал. По този повод, господин Вълков, ще прекратим производството в частта за така нареченото незаконно строителство. Този спор, който стои между вас и Лала Несторова, тъй като преписката е в компетентност на общината, на общинската администрация. Продължаваме. Кога Лала ви е нарекла костенурка? Кога и защо? С какво я провокирахте? Кога във времето? С нищо не сме я провокирали. Те като идват техниците на проверка, тя идват. Има ли свидетел на тези думи? На улицата. Има ли свидетел на тези думи? Еми, ние сме били там. Кои вие? Върху нас, на наричаш. Кои? Кои вие? Кои сте били? Майка ми и аз. А вие?
Защо? Защо ви го казва това? Ми, не знам. Кой кого е наричал жаби? Лала нас не наричаше. Вие с кой предизвикахте? Вие какво? Нищо не сме я предизвикали. Нищо, че стоим на пътя. Като дойдоха ти, те правяха тогава снимките. И... Кои снимки? Има снимки, дето снимките, тези? На сушените, дето. Разбрах за тези снимки. Сега искам... На кой представлява сушията? Затова съм ги... Сега ще погледнете надясно. Надясно от вас е адвокат Миткова. Колега Миткова, доклада по делото прозвучах в началото на съдебния процес. Но да повторя, става дума за вреди от обидни реплики и онова, което преди малко прекратихме, взаимните обвинения за незаконни стопански постройки. Тоест ищеца няма претенции към ОАО да маха нейни постройки вече. Така ли да го разбирам? Не, искам да са... Те, щом... Това остава. Okay. Щом мени продължа... ма притиска да събора сушената, аз казах да... Погледнете ми двамата. Съдът да... определи, обявява доклада за окончателен. Да вземи... Адвокат Миткова. Не. Да вземи да се хвани водата от сушената. Господин Вълков, да. Ще ви дам думата. Моля ви. Да. Нека да чуя адвокат Миткова. Добре. Становище по допустимост и по основателност на исковете. Исковете са допустими, но считам също за неоснователни. Имате ли вие доказателства и не искате? Не, нямам. Господин Вълков, какво искахте да кажете преди малко на адвокат Миткова? На мен да го кажете. Искам да кажа, че щом, ако остане при това положение да се занимава, да остане нейната сушена, водата и кочените и да остане и моята. Ако не, аз събаря и тя си плаща водата и си събаря кочените. Сега. Както държи закона, смятам, че закона... Преди да дадем ход на делото по същество, преди да ви чуя какво решение очаквате, не сте ми уточнил кога точно чухте тази дума и защо решихте, че е толкова ви е засегнала. Кога? Кога във времето? Преди месец горе до нея. Преди един месец. Добре. Дойдоха техниците и тя тогава дойде на улицата и оглежда и на наречи. Съдът финализира съдебния процес. Даваме ход на делото по същество. Сега започват устните състезания. Вие искам да ми кажете какво решение очаквате от мен, а след това ще чуете и пледуарията на адвокат Миткова за това, което тя възразява по вашите претенции. Давайте. Ами искам да се вземи под внимание, затова се отнесах до вас, да се реши какво я стане. Ще се събори ли тя кочените и Стефани или водата, и аз жабута ми, сушилата няма ли? Последно изречение. Затова съм дошъл и попитвам, дали ще се разреши в това въпрос, ще остане ли моите сушина и нените ще останат или ще събута... Ще събутни ли навесът? Адвокат Миткова, имате думата. Уважаеми съдия, константата съдебна практика сочи, че не е достатъчно изградените постройки да са незаконни, а необходимо е да се докаже, че те пречат на ищеца да упражнява в пълен обем правата си на собственик. В този ред на мисли считам, че това не е доказано и моля да отхвърлите иска му за премахване на кочина и навес като неоснователен. По отношение на темата с обидата Костенурка, считам, че там са изключително субективни възприятията и ако той е възприял думата Костенурка като обидна, го разбирам, но считам, че не е достатъчно, за да бъде осъден ответник. Оттеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат. Видяхме, че имаш кола, макар и без номера. Ти някога шофьорска книжка имал ли си? Не. Значи тук не. Саша кажа. Кола. Никога. Ама си я карал. Карал се, но не много време. В селото, извън селото, как? В селото. А кой те научи да караш кола? Един приятел. Сериозно? А мислята ми е с тази кола, идвал ли си до София? София си е. Как си е до София? А в град ходил ли си все пак да я караш? Защото ти предполагам, че правилата на движение не ги знаеш много. Населеното място. Само в населеното място. Всъщност, ти там ли си завършил образование? Аз съм учил в Казанлък, по-точно. В Казанлък? Какво си учил там? Транспорта съм карал, обаче не можа да... Не го завърши? Да. До кой клас? До втори курс. А, до втори курс? До втори курс. Сепите по автотранспорт. Стига ли? И в крайна сметка не го завърши, даже книжка не можа да... А всъщност ти книжка можеш да извадиш? Мога. Хм. Мога.
Смятам, че толкова съм образован. Смятам, че... Комшиите колко прасета гледат? Така ли дали адекватно... Комшиите, добре, да. Четири кочени са. Четири, ама колко прасета? Адекватно над 100 кози, да кажем. 3-4, а тук имаме доста повече кози на среща. Господи, това добре. Да те не са... Не проблем ли е това? Не са в един двор тези животни. Ако е значи, аз тук намерих много интересно противоречие между двата документи, които са зададени от администрацията. Той има разрешително. Аз имам... За разлика от комшията, не знам какво е. Ема толкова са 4 прасета, трябва ли да имаш разрешително? Не, не. Ето, не трябва за 4 прасета, те си за лична консумация. 4 кочени за 4 прасета. Не знам, аз разбрах, че 4 прасета има. Колко кочени има, Вала? 4 кочени. Да, на довара са, на оградата отгоре са... Е, колко прасета живеят в тия 4 кочени? Аз не мога да надичам да сакачам. А значи са много повече от 4 прасета. И даже, аз разбрах, че има... На... Колко прасета има горе-долу? Не мога да кажа. Е, добре ли, в една кочна колко прасета се гледа? Може и по едно, може и по две да са. Ага, по едно, по две. Само да го питам, възможно ли е една дума, ето питам всички ви, възможно ли е една дума за един човек да е обида, а за друг да е направо комплимент? Разбира се. Да. Да, възможно. Възможно е. Никой няма право. Например, ти Снежка на Костенурка би ли се обидила? Да. Ти би се обидила? Да, защото някой няма право да ме обижда. Ама чакай, защо? Ето ти го възприемаш като обида. Да, обижда ме. Да, няма право никой да ме обижда. Ама аз искам да кажа... А добре, кой би възприял думата Костенурка като комплимент? Като комплимент. Илиана. Нека да кажем за Камила. Значи аз съм Камила. Обида на Камила, но в арабския свят... Костенурка според мен не е обидна дума. Той така го е възприел. Кажи обеда, какво? Значи, да, ама когато идва човек, който знаеш, че не те харесва със сигурност, нали, вече няма как да не е обидна. А тук при нас... А тук е си да обида, нали? Да. Смятам, че сме граждани на България, всеки има право да... Ама чакайте малко, според мен човека просто използва тази дума Костенурка. Има ли сме тук спорове за маймуна и така нататък? Е, маймуната, дай за малко. Е, маймуната, да, ама, нали, той си пази в момента навеса, както тя си пази. Дай микрофон, да, да, много добре това връзката с маймуната. Кажи ми, че ми приличаш на един известен човек, италианец, само че ти забравих името. На италианец, аз съм Алекс. Е, знам, че си Алекс, ама... Хем си кажи името, хем... Да, знам ти името. Глупо си говоря. Въпросът е, че... Да оставим това, на кого приличаш. Да. Ти си, ето, едно младо, готино момче, което, примерно, слуша сега за кочери, за костенурки. Ти би ли се обидил на костенурка? Ами, гледай сега, като ти го каже, нали, някой човек, който очевидно не те харесва, той да ти каже, че си много красив, ти пак мога да го сприемеш като обида, дали? То това е много субективно. Но на мен ми става по-интересно, да, че... Да, мен се ми повтарят, аз казвам, не, тук ти гледай как ме лъжат. Ме забавам мозък. Мен ми става по-интересно... Аз като ми кажа, че съм красива. Не, че съм, защото не съм се възприемам по този начин. Да, да, да. Мен ми става по-интересно, че той се хвана за това, че примерно жената го обидила, казала, вие сте гадни костенурки. Той се хвана за думата костенурка. Тоест, ако беше казал гадни граждани на България, щеше ли да се хвана за граждани на България? Това не е важно. Що да се хвана? Независимо, тя, ама това да те обижда на живот, нещо да прави, значи, как ще го възприемиш? Как ще го възприемиш? Не, не, аз ви разбирам, да, но в този смисъл, нали... Но тези вие отглеждате обиди, животни, но тези обиди ви докараха вас, страхотни дума, проблеми. Която е с животно е обидна. Нали, това пък аз не го разбирам. Така, добре. Тези обиди, значи... Тези обиди ви докараха страхотни проблеми, други неприятности. Сега, според Петя обаче, разговора си е, ти си държиш на навеса. Тоест, ти си искаш навеса, така ли? И да не те нарича костенурка. Ами... Тя да не се занимава с мен, аз да не се занимавам с нея. До там, фактически. Да няма ми взаимни дразги. Искам да опитам, ти дразниш ли се по същия начин от други хора или само Лава те дразни? Тя ли само те дразни? В цялото село? Цялата махала и настроява към нас, фактически. А тя настроява селото срещу вас? Махалата там. Дари махалата, добре. Момшейки, заради животните се зафащат сега. Да ги изкарвам и заради тоя навес най-много. Ма тоест, на нея твоя навес и пречи. Еми това е. На кой пречи? Щом направих тоя навес, да ви кажа. Те преди да направя аз навесът, аз преди да купа тази къща, те бяха направили на самия двор дупка. Защото тя не е дори... Ти кога купи тази къща? 2005 година. 2005 година. От 2005 сега? И всичката вода идваше в нашия двор. Наводнявам се. И аз... Нормално е да направиш нещо, за да спреш вода, която идва в твоя двор. Принудих се, залях бетон и стана се най-виновният, че от тях се навирва, нямат отводнение.
И оттам тя се захвана речи. Ми правете дренажи, бе, хора. Какво трябва? Ето, все пак, сега ще направя едно кратко прекъсване, но помислете и ми кажете, какво може да направи ето, ако той наистина смята, че абсолютно умишлено се върви срещу някакви негови действия, защото, примерно... Има какво да направи, да. Добре. Имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. В крайна сметка сме извън съдебната част, така че няма лошо да кажете в ситуация като неговата какво може да се направи. Може да подкрепите една от страните по делото. Ищецът Илия Вълков или съседката му Лава Несторова, която е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 0886364444 на адрес град София 1592 булевар Христофор Кулумб, номер 41 нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spor@ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Няма да е съгласен, естествено. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли наречеме Костенурка. Това твърди ищецът Илия Вълков. Ответницата Лала Несторова се представлява от служебно назначения адвокат Милена Миткова. Сега, пристъп Цветанова, съберете моралния вод, когато е удобно. С удоволствие. Ние си говорихме по време на рекламите за това, което всъщност и свършихме, че явно този човек е дошъл. Купил е земята, направил е някакви неща за негово добро, но вече пък се нещата са обърнали срещу Лала, наводнява се, събира и се водата, няма отводняване. И всъщност в тази обида Костенурка се съдържа, разбирате ли, тя настройва цялата махала, създава му проблеми непрекъснато. Кажете той какво може да направи. Адвокат Митрев. Амбициозно, ма притиска. Само секунда. Аз бих се занимавала по-скоро с съществената част на нещата. Да, с навеса, примерно. С наводняването. Нали, с... Това, кой е Костенурка, не ми е тема, поне на мен вече. Сега, това, което ми направи впечатление, когато преглеждах документите, които вие сте донесъл, че вашия двор, т.е. имота, който сте купил 2005 година, е регистриран като животновъден обект. Да. И там някъде най-отдолу пише, че този животновъден обект отговаря на предназначението на имот. Говориме поземлен имот, който по акт за собственост се води дворно място и е с площ само 326 квадратни метра. Но този документ го издава администрацията, не умуваме. 2020 година. В същото време, заповедта, с която иска да се го задължава да премахне навеса, пише: навеса е регистриран животновъден обект, който не отговаря на предназначението на имот. Тоест, двата документа казват различни неща. И аз на ваше място бих обжалвала тази заповед, която е издадена на 5 януари 2022 година. Защото земята е с такова разрешително. Тъй като две години преди това друг административен орган ви е казал, че това място отговаря на предназначението на имота. Сега друго е вече моето лично мнение. Как дворно място се регистрира животновъден обект с 120 овце, 48 кози, 2 крави и така. Да. Но това не много ни е интересно. Темата. Много сложили интересно нещо подпис, отбелязахте. Край. Благодаря ви. Нека да видим вота. Повечето от хората в залата гласуват за ищеца. Добре. А сега да чуем и съдебното решение. Всички да станат. Влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. По исковете на Илия Вълков против Лала Несторова за вреди от обидни думи, съдът намира следното от фактическа страна. Страните са съседи, които взаимно се упрекват с незаконно изградени навеси и кочина и за разменени обидни реплики. Ответната страна, чрез адвокат Миткова, оспорва исковете като неоснователни. От правна страна, по отношение на оплакванията за незаконни постройки, съдът прекрати производството, тъй като преписката е решена от Общинската администрация по компетентност. По отношение на причинените вреди от обиди, съдът намира, че ищецът, освен да посочи извършител, следваше да установи извършване на деянието, времето и мястото на произнасяне на недостойните изрази, да посочи свидетел, а вредните последици да са пряк и непосредствен резултат от неправомерното поведение на истцата. Ответницата вероятно също отговорила с неподходящ тон, но не се доказаха с писмени или с устни доказателствени средства да е отправила обидни изрази към ищеца. А твърденият израз Костенурка не се доказва в каква степен е обиден и е засегнал честта или достоинството на ищеца. Воденото изложеното и на основание член 45 алинея 2 от Закона за задълженията и договорите съдът реши. Отхвърли изцяло като неоснователен и недоказан иск на Илия Вълков против Лала Несторова за морални вреди, причинени от обиден израз. Закривам съдебното заседание.
ако се чува думата кокомявка, има и такова животно, само да ви кажа. А това, което адвокат Миткова отбеляза, запомнете го, то наистина е важно. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас в следващия уикенд. В събота ще разгледаме иск срещу майка, която е обвинена от бащата, че упражнява физическо и сексуално насилие спрямо 6-годишната им дъщеря. Можете да си търсите правата, продължавайте. Госпожа Миткова, да искам се. Много ви благодаря. Благодаря.